Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в този епизод на Minecraft, където ще направим една кратка поредичка с This is Din на един интересен мап. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на нея, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Еми аре! Опа! Какво става на абсолютно всички? Тук съм с Shadow Hex и той е тук с мен. О! Не знаех, че мога да те бия. Не! Ще играем къстъм мап, който той предложи. Така че нямам идея какво правим тук, Shadow, какво правим тук. Така, какво представлява картата? Това е паркур пъзел карта, където трябва да си помагаме взаимно, като ще има определени бутончета или pleasure plate-ове. Чухте го. Където когато някой стъпи или го натисне, то се показва един лазер, върху който можем да ходим, но след определено време той изчезва, така че трябва да действаме бързо. Бъдете готови за много провали. О, да. Това звучи забавно, Shadow го избрал. Ти ли си имаш възможността да цъкнеш старт на мапа? Айде, давай ти! Така, okay. Имаме туториал. Ами, дай да го изгледаме, окей. Okay. Така да го изиграем. Лазери. Значи, първите лазери са червени лазери. Да. Хареде. Това трябва ли да е така? Не! Командните блокове работят ли, брат? О, това е заради версиите. 100%. Еми, ще се върнем като си оправим играта, май. Аре, опит номер 2, защото ми на миналото... Чакай, аз ще го цъкна, Давай, давай. Ооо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 о
Да. И ще имаме още много лазери по пътя. Да започваме? Еми, да, давай. Така. Окей. Глава първа. Ниво първо, така. Да, бе, имаш честа. Така, идвай. Добре, pressure plate. Окей. Сега, натам. Трябва да натиснеш бутончето. Натисна го. Оп. Тук има две. Да, заставя там. Значи трябва наистина заедно да завършим всичко. Окей. Аз идвам на това тук. Браша дора на това тук. Три, две, едно. То ти си от тази там страна. И какво ще стане? Ти трябва да ми вдигнеш пътя. Точно така. Айде, чао! А то явно като веднъж го цъкнеш, си стоят. Да, аз мислих, че изчезват. И не така изглеждаше. Да. Така, насам е изи вече. Да, аз ще дойде тук ти дигна. Опана. Така, и отново трябва да застанем на двете. Значи играта се пише, че хард, така че вероятно ще бъде... Изчезва. Ето, виж ли? Да. Айде, аз влизам вътре. Така, натискам ти това бутонче. Ще оставаш отвън. Да. Опаля, давай на това. Сега ти трябва ми натиснеш, или? Да. Опаля, насам съм. Дърпам ти някаква ръчка. Не. Падна ли? Много тежко паднах тук, изложих се. Ера, те гледаме. Оп. Още една трябва обаче някакси. Пак го цъкни. Не! Трябва да скочиш! Трябва във въздуха. Да, тук ще гледаме много. Леле. Това е едва трето ниво. Проблемът е, че аз не мога да те гледам и реално... Чакай. Опа, чакай! Добре, давай. Не! Знаеш какво? Я се опитай да застанеш на същото такова, просто да скочиш нагоре. Добре, момент. 3, 2, 1, дай. Не, пада нарочно. Явно така се го направи, че да не мога да остана на ръбчето.
Добре, знаеш какво, дай си опитам да сменим местата. Отвори. Я излез. Ох! Вау! Давай. Добре. Влезе ли? Да, да, да. Опс. А то не си някак да го гледам и двете. А, може да ги гледаш и двете. Как не, бе? Не е, само тия двете можеш, другото не можеш. Да, да. Ах! А, видиш ли? Видиш ли, шадове? Защото нямаш достатъчно място да засилиш там. Добре. Я чекай малко. Така. 3, 2, 1. Минах през него, брат! През него ли? О, не! Добре. Мисля, че се задържах. Да. Да, задържа се и аз го цъкнах пак без да искам. Дай. Стана. 3, дай, казвай ти когато цъкам. 3, 2, давай. Ооо! А познай, обаче ми бъгна и съм заклещен в стената сега. Не. Сериозно ли? Да! Не мога да мръдна! Я го цъкни пак. Ако го направя прекалено бързо, може да те отбъгне. Да, отбъгна ме. 3, 2, 1, дай. Добре, тоя път не кричнах. Не! 3, 2, 1, давай. Yes! Yes, имаме прогрес, имаме прогрес. Оооо! Идвай тука, брат ми! Ооо, най-накрая. Мале, къде сме сега? О! Минахме! Chapter 1 complete, имам още 3, 2... Бая чаптери. Оле, ле. Това няма да завърши добре. Чакай бутонче. А, ти чупиш нещо сега. Чупиш... Да, чупя ти там. Какво стана? Имаш ли бутонче? Не, нямам. What? А, чакай! Аз с едното ти го чупя... Да, и сами го пусни пак. Стой сега. Пусни ми го. С кое се пуска обаче? Не знам. А, ето. Давай. Сега какво? Я пусни нещо. Така. Направи го? Не, не, трябва... Чакай. Ами, не. Аз съм там къде трябва, ама аз нямам копчета да ти такова на тебе нищо. Имаш от другата страна за обиколи? Нямам. Аааа. Ето там. Тук ли? Да. Ама... А, сега ти трябва ми ги натискаш. Чакай, цъкни това първото. Стой, стой. Да. Дай, цъкни го пак. Първото ли? Да. Как добре. Стъклата. Стой. Минавам. Така. Окей, аз съм тук, можеш да се върнеш вече. Добре. Впрочем, ако искате да гледате на Shadow Hex частта... А! А, сега как да дойда? Аде? Чакай, тук има тайм път. О, мъга! О, това е яко. Да. Та, ако искате да гледате на Shadow Hex частта, може да го видите долу в описанието. Има линк за неговите епизоди. Както и моя към неговите. А, така, значи сега, добре. Том, какво прави? Аз меня пътя, добре, аз идвам насам. Би трябвало да. Трябва ми щупиш някакво стъкло тук, бутонче намери. Значи трябва онова бутонче аз да го цъкна според мен и ти го чупа. А, не. Чакай, тук има друго бутонче. А, да, стой така, правиш ми път така на мен. Момент. Чакаме. А, я го цъкни пак тоя бутон. Нямам, изчезна. Сериозно ли? Тука, я се върни, не, тук да, това бутон. Потърси някъде да изпускаш. А, идеално. Така. Окей, качвам се нагоре. Да. А, здравей. Така, стой са. Ето ти такова. Леле, паднах! О, ай, двамата паднахме едно време. Стой! Ох, ужас. Това трябва да не го филмаме. Двамата. Така. О, добре. Айде, yes! Готово. Много добре, много добре. Сега. Ти трябва да го щупиш май. Как? Ами аз имам бутон. Натиснах го някакво. А така. Тъй. Натисни онзи там. Да. Скокче. Айде насам. Сега ти трябва да... Това ще го прехвърли към теб. Обаче да, ще ти трябва да си върху него. Трябва... Не, ти трябва да си върху него, за да не изчезне.
май. Не, не, имам пред върху самия блок. Чакай, върху кой блок? Няма как да стъпи върху него. А, той, аз мисля, че е от... Да, да, гласа се бъгне. А, чай сега. А, трябва ми натиснеш това отпред секунда. Мале... Да, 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 да. А, давай. Избързах. И аз избързах тук. Значи трябва тук да... Това ще е сложно. А... Окей. Okay. Аз ти натискам този да отиде при теб. Не, ама не отиде при мен. Чакай. Така, готово. Ти сега имаш... Имаш напред. Ето така, супер. Трябва да падаме. Трябва да се редуваме. Да. Ясно, я ми натисни той отзад. Да. Да, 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 да. Добре. Сега трябва да го натисни да падна. Сега натисни онзи там, за напред. Друг нямаш и за напред. Не този бе. А. Не бе, ти можеш. Той се там е. Ама аз го минавам. Сега ти трябва просто да се върнеш. О, не. Само че аз трябва да се върна, за да ти натисне този потъл. Да, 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 аз трябваше аз да го мина. Мхм. Стой се, а така. Браво. Готово направихме. Опа! Много сме добри. Тей. Сега ти трябва да цъкнеш онзи. Това е лесно. Да, това е. Абе. Опа, аз съм готов. Давай нацени. Можеш. Не, не мога. Това ще ми е по-лесно, ако го направя на speed jump. Да, да, така е. За малко обаче. Айде да видиме. Не! О, не. Ама тук е на speed jump. А, не, аз паднах. Ах, аз го минах. Ох, браво. GG. Готови сме. Айде! Още един чаптър! Така, ти си това. Трябва да спиш на него. Да. Идвам на тук, имам бутонче за теб. И сега трябва да се върнеш и да го ти да стоиш тук, или ти да продължиш. Чакай, ще продължа. Да, да. Ела сега. Трябва... Окей, okay. Това беше изи. Това беше доста изи ниво сравнение дори с миналите. Лад. Излагат се креаторите нещо. Чакай. Oh, wow. Аз съм отгоре, какво става сега? Над мен. Ами не знам, аз имам, трябва да ми щупиш някакви неща. На къде трябва да те чупя? Напра... Чай малко. О, ма той е лабиринт. А, имаш ли червено за чупене, бутон за натискане? Чакай, чакай, чакай! А, това тук синьото, което мърда си ти! Брат! Има нещо имаш... там къде... Има някаква врата! Имаш ръчка! А при мен е лабиринт. Ама имаш ръч... Пред теб точно има ръчка. Чакай. Няма ръчка, брат. Стой, къде е мърдаш? Чакай, от горе изглежда толкова смешно. Добре, ето съм идвам на къде. А, yes! Са на къде? На тук? Имаш много напред, много напред. Е, тука! Тука, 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 върни се, върни се. Е, това мога ти го чупя. Давай. Натиснах го, какво стана? Ми, нищо не стана. Я чакай, давай напред. Тука, е, имам ли нещо? Да. О, да. На къде хващаш? Стой. Тук имаш две неща. Е, това мога... Три са. Чакай. Не, нищо не става. Три, това ли виждаш? Шупих ти го. Ела, ела. Да, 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 стана, стана, стана. Имаш ръчка. Отключи ми някаква врата сега и имам бутонче. Стой. Я сега трябва да го щупиш това. Готово? А, не, стана червено. А сега? Сега стана yellow. И какво трябва да направя като стане? Ооо, сега трябва да го щупиш с другия бутон. Вижте отдолу какво пише. The yellow and red lasers switch. Дай какво, кое... Да го щупиш. Ми те само вече... се редуват. Ами, аз съм затворен тук вече и не мога да мърдам. Чакай, аз това мога да го отворя, ето така. Ама то до никъде не ходи. Как до никъде? Ами, има, явно има пистън или нещо, ама вече няма врата тук. Ама... аз нещо не разбирам. Чакай бе! Схванах! Стой, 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 стой. Така. Да, Retinero Razor Switch. Така, стой, чупя си това. Да. Минавай напред. Напред съм, напред съм. Още напред, още напред, още напред. Така, сега чупя това. Чакай, не натам, не натам, не натам.
А, какво направи? А! Здравей! Уа! Как го направи това? Нищо не съм направил! Ами трябва да цъкнеш бутона. А. Ау. Какво? Мини напред. Право напред. Стой тук! Стой! Спри! Спри! Добре, тук съм, спрял съм, спрял съм. Така, и сега да чупя ети двете. Къде о, можеш странно. Да влезеш? Ето го влязох. Добре, какво има там? И червено е. Готови сме! Чакай, ей сега ще го отворя. Идвам, айде. Качвай се нагоре. Yes, yes, най-накрая. Але. Как излежда от при тебе? Ето. What? Влизай вътре. Оле, това ниво беше интенс. Сега тук... Не, според мен ти трябва да... Чай. Ела. Дръж. Давай. Насам няма нищо обаче. Трябва да се върна. Може би трябва да дойш. Дръж това. Добре, давай. Да, тук има бутон. Той го цъкна. Сега отвори може би от другата страна. Я отиди сега ти натам. Отиди ти напред. Добре. Да, отвори ти. Браво. Да, и тук трябва да го цъкна. Така, сега пак трябва да се върнем. Натисни това тук. Давай. Сега ще се кача тук. Идвай по другото. И сега? На жълтото, на жълтото не можеш да дължи. Чакай. Не, тук има бутон. Окей. Стой, ето ви, алео. Да. Не мога да се кача обаче, трябва ми натиснеш нещо друго. Няма ли някакъв друг бутон? Не. Как мога да скача на това? What? Намерих го бутона! Така, да, да, готово. Качих се горе. Само че върни се, за да ми сложиш пътя. Чай малко. О, това е част от мапа. Трябва да се върнеш, за да ми направиш пътя. Какво направи? О, не. Не знам. Какво? Security system is turned off. Какво What? Направих? Press the green button. Врато, искаш ли да го правиш? Ми пише highly recommend. What? Something went wrong. Какво? Stupid fools. Обиждат ни! Минахме го. Ама трябва да се върнеш, за да мина... Не! Така. Чай, да, трябва да ти натискаме за това. Ама то няма как да... има как. Има, ако го натиснеш има как. Така. Давай. Диана, разби системата на сървъра и... Да. Леле, аз си помислих, че нещо е бъгнало, наистина. Насам. Давай. Оп, айде натам. Ооо! Мале! И така, това бяха първите три нива от тази карта. Надявам се да са ви били интересни. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!